и учители на този празничен ден, на който ще изпратим нашите десетокласници. И това е един от тези дни, в които сме с много смесени чувства. От една страна сме много щастливи, защото изпращаме тези млади хора по техния път. От друга страна ни е малко тъжно, защото те се отделят от нас. Ние сме споделили заедно много молитве. Едно ежедневие при всичките тези години, но и в живота така, понякога хубавите и тъжните емоции върват заедно ръка за ръка. Мили ученици, благодарим ви, че ни държахте. Вашия випуск ни научи на много неща. Първо, на едно безкрайно търпение. Вие калихте нашите нерви и воля, но ни помогнахте да разберем едно много важно нещо, което трябва да знае всеки един учител, че каквото и да иска да прави, каквото и да иска да научи едно дете, един ученик, ученето е процес, който зависи предимно от ученика и от неговите желания, стремежи и цели. Благодаря ви, че бяхте себе си, продължавайте така и занапред, бъдете все така борбани и целеустремени, както казва една моя прабаба, ако има нещо, да прощавате. Благодарим и на вас, скъпи родители, за подкрепата и за доверието през всичките тези години, разбира се, на учителите за безкрайната грижа и любов към нашите деца. Благодарим ви. Да, и аз само много кратичко ще кажа, но това, с което ние се занимаваме с Юли и вашите учители, в крайна сметка се вижда и на този ден, че нещо сме постигнали. И аз виждам пред себе си едни големи хора, което ме прави изключително горда. Благодаря за купата. Много ви обичам и се надявам да знаете, че тези врати винаги са отворени за вас, както и сърца. На добър час ви желая. На добър час. Да, малко хронологично ще започнем. Първо с Аглика, която на част от тях преподаваш още в първи клас. Така, следвайки традициите, моите речи на тези дни са по-емоционални, по-лични. Имам особена емоционална връзка с вашия випуск. Може би, защото тук има трима от последния клас, на който съм преподавала от първи клас, а може би, защото останалите много лично ги приемах начина, по който идваха в училището. А може би пък, защото преживяхме някакви фази във вашето развитие и в моето развитие, които ми доведоха до едни определени изгоди. Така че по традиция, моя си традиция, ще говоря за всеки един от вас. Ще започнем обаче обратно, отзад напред. Така, Сара, ти си чаровна, талантлива, разхвърлена, неорганизирана. Можеш толкова много неща и толкова трудно решаваш да направиш нещо. Истинското въодушевление, което изпитваш при откриването на нови неща, ще помогне на Твореца в теб да намери път навън. Единственото, за което съжалявам, че не се запознахме от това. Ами, къде си? Леко загадочен, добре възпитан, особено пестелив полагането на труд. А да се появи като герой анимационен и си остана герой. Сигурна съм, че ще намери своя филм и той ще стане хит. Анди, Емо и Лучо се появиха заедно. Анди, усмивката ти работи. Използвай я винаги, бъди все така уверен, все така положен, все така убеден. Светът те чака. Лучо, къде си? Силен на терена, скромен час. Нека постигаш всичко в лекота, можеш. Емо, чаровен, винаги обран, умерено упорит в действията и в желанията си. Изключително хубаво, че сте
част от Овекин, дойдохте с огромно желание да играете за Овекин, не толкова да учите, но да бъдете Овекин, станахте младен за това момче. И ще продължим, надявам се. Чао! Въздиша! Още си изпълням хитрите очички, с които ме убеди да ти пиша 6 на въобще не отлична презентация 6. Така си остана. От запалено футболище обаче се превърна в един достолепен младеж, който излъчва самочувствие и увереност. Обичам да бъда убеждавана от теб, чао, и да се забавлявам с чувството си за това. Сигурно съм успех. Не знам къде точно, но е все. Натали, княжеското момиче с опашки и панталки стана сериозна и госпожица с ясни цели. Натали озаряваше с усмивката си часовете, успокояваше с хладна кръвлито си с половете в класа и украсяваше с класа си концертите. Имаш много сила, Натали, и нека тя се превърне в бяло щастлива жена. Цецо, пак трябва да издъхна. Много умен, много можест и много умел в прикриването на тези качества. Силен характер, силен умение, силен инат. Знаеш какво искаш, кога го искаш. Цецо, ти си едно от моите предизвикателства и като учител, и като възпитател, и като човек. Но така се превърна и в моя гордост. Сега тук трябва много-много да въздъхвам, защото остана ми полета. Опитахме се няколко пъти да се разделим, видяхме, не работи това нещо, така че аз те чакам. Не знам по каква форма ще се върнеш. До сърцето на стиля се стига по много начини, но един е сигурен. Трябва да се съгласиш с нея, защото тя е винаги права. Не обичам твоята увереност. Възхищавам се на твоята компетентност и завиждам на ясните ти цели и схемите за постигане. Не се разделям с теб, защото не мога. И така, випуск 2019-та. Една от характерните особености на този випуск беше тайното и мото само да не се разработим, че ще покажем колко сме умни и ще трябва да продължим. Успешно! Казвахте. Това е един випуск на самостоятелни бойни единици, които успяват да действат успешно заедно. Дали да променят програма, домашни работи, оценяване или да постигнат или да организират план. Сигурна съм, че вашата ударна сила ще ви доведе до местата, по които искате да бъдете, защото това го можете. Пожелавам ви от цялото си сърце. Много ви обичам. Успех! Още в деня преди 4 години, когато ви получих като клас и когато се чудех дали ще бъда достойна за вашето доверие, за вашата обич, за това да можем да работим заедно, за да отворим пътя към вашето бъдеще. Но още тогава, като ме погледнахте с вашите очи, с тази доброта, с това доверие, знаех, че нещата ще се получат. И това нещо, което искам на първо място да кажа, е, че ви благодаря за това, че ми дарихте вашето доверие, вашата обич, че споделяхте прекрасни моменти с мен, на радост, на сълзи, на тревоги и че с гордост можем да застанем тук всички сега и знам, че ще поемете уверено по вашия път към бъдещето. Имате много специално място в моето сърце, никога няма да ви забравя и се надявам да идвате да ни виждате от време на време. Прекрасни сте, обичам ви. Благодаря. С най-голямо удоволствие. Здравейте, скъпи зрелостници, бъдещопластници. Е, това е момента, за който си говорихме през цялата тази година.
Но за мен този момент не е край, а е ново начало. Начало на едно много приятелство, както би казал Чавдаря, но не знае защо. От един филм, разбира се, който може би не сте и гледали, даже често казано, Черна котка и Бялка прах, страхотен филм. Искам само да ви кажа някои неща, но съм си казал първоначално, че не трябва да говоря много за себе си, поради причината, че ако трябва да говоря за себе си, ще трябва да говоря през цялото време, защото вие сте хората. Вие наистина сте хората, които получих първи като учител и мога да кажа, че вие бяхте, как да кажа, първата вълна и първото ми оформяне като такъв. Така че в това отношение аз трябва да ви благодаря на всеки един от вас. При всичко това, което сме преминали, при всичко това, което сме направили и не сме успели да направим, разбира се, мога само единствено да ви благодаря и ще ви бъда вечно признателен за това нещо. Не мога да опиша как чувствам в момента, лично аз казвам, че няма да се притеснявам, но явно е дошъл момент, в който трябва да се притесня малко. Естествено съм казал, че казал съм си, че не трябва да говоря много и за вас в този случай. Ако трябва да говоря и за вас, ще трябва малко да ви понахрана, разбира се, което няма как да бъде неизбежно, така че няма много да говоря. Имате и матура просто. Да. Все пак, това наистина бяха ми 5 години, предстои и матура, което си разбира, ще бъде един много интересен момент. Но разбира се, тук трябва да кажа нещо много важно, че вие като цяло сте ни страхотни хора. С вас много съм се смял, много съм се забавлявал, много съм ми се ядосвал. Помня един момент в 10-ти клас, в който се наложи да изляза от стаята. Поради еди каква си причина, която съм забрал вече, но помня, че вие сте единствените хора, които сте ме накарали да изляза от стаята. И всъщност в момента, в който излязах от тази стая, разбрах защо повече не трябва да излизам, разбирате. И вие сте причината, които сте ме накарали да се замисля това нещо. Това също е нещо лично много голямо, за което отново трябва да ви благодаря. Днес явно сте събрали се преди аз да благодаря на вас, както и да няма значение, което сте хубаво. Трябва да кажа нещо друго много важно, което разбира се не трябва да забравя. Предстои ви следващия етап от вашия живот, който е да запишете университет, да следите висше образование. И като може да учителите от тук, аз съм последния, който е завършил висше образование и мога да ви кажа нещо, един съвет бих ви дал всъщност. Когато започвате, вие оплитате едно въже. И колкото по-здраво запретете това въже в началото, толкова и по-лесно ще ви бъде в бъдеще, по-скоро в целия процес на вашето висше образование. Започнете от начало ударно, не бавете, не отлагайте каквото ще да става, разберете, никога не отлагайте, ще се случи сигурно най-вероятно, но още от самото начало, наистина това е изключително важен момент, който вие трябва да обърнете внимание. Естествено, както завършим горе-долу с това, което казах в началото, това не е края, това е началото. Ние ще бъдем винаги до вас за съвети, за добри думи. Ако имате някаква нужда от помощ, ние сме на среща във всеки един момент. Така че аз няма какво повече да кажа, освен да ви пожелая успех и ще се виждаме. Класици. Дам се сметка, че винаги, когато приключваме нещо с вас, някакви дейност, си правим една рефлексия. Какво сме направили, какво сме научили и така нататък. Мисля, че това е изключително успешен и удачен момент да направим една такава с вас. Последна като класна, но вие бяхте едно от първите класове, всъщност, които поех в училището. И се присъединявам към колегите от това, че развитието ни е двустранно. Тоест, толкова доколкото се надявам и вярвам, че вие сте научили, толкова и аз се научих като учител и от вас, за което съм изключително благодарна. Но да си направим една малка и кратка рефлексия, защото спомна в 7-ми клас в проект, съответно, като клас. И проследете ви мислено колко неща научихте до 12-ти клас. Говоря с естествено преди всичко по английски език. Но и защо както начин, по който се развихте. Вие ми бяхте първия клас, с който направихме дебат, и то е много успешен дебат, ако си спомняте. Обявих с всички официално, снимахме дебата и темата беше за здравословно хранене. Почнахме през периода, още докато бяхте в MIP, се развихте и затова толкова успешно се надявам, че се успеете и в последната година да си вземете изпитите. Беше ли успешен дебата, продължихме да го работиме, след това обаче, следвайки съответно стрикно програмата, вие се свързвате и така почвате да работите и за някои други неща, които са изключително важно, е осъзнаването ви като граждани и правата ви като граждани, осъзнавайки тези права. Така че вие сте първите, които в училището така активно се включихте в обучение права на човека. Направихте много хубава брошура, в която вие активно се включихте и направихте, и после направихте обучение с сегашните дестокласници. Нали помните това нещо? Беше цялото един процес, вие участвахте много активно, така че това беше също нещо, което ми се струва, че беше много успешно.
работа с медиите. Помните ли какви хубави статии написахте за медиите, за това дали се отразяват адекватно или не? Българския спорт, активните дейности на младежите. Направихте великолепни статии за това нещо. Много се включих, много се въодушевиха от тази тема. И вие станате наистина много съзнати и за мене граждани. После какво направихме с вас? Ние реклами. Брилянтни реклами направихте. Формат, как се пише реклама, как се прави реклама, в зависимост от вашите собствени страсти. Вие изложите, направихте и разработихте една истинска реклама. Което ще беше страхотно и ви благодаря много. Няма да говоря за последните видите на сайтите, които направихте въз основа на това. Защото бяха наистина много креативни. Нека да споделим това, защото ми се струва, че е важно. Те израснаха пред очите ми. Аз истински се радвам на това, което направиха. Искам да го споделя, освен с вас, съответно с вашите родители, за да видят те наистина как израснаха и колко неща направихте. Много хубави презентации. Безкрайно съм благодарна и доволна за това, че вие самите бяхте достатъчно мотивирани, достатъчно така целеустремени и съзнателни, знаете какво искате, знаете какво трябва да се направи и реално погледнато го постигнете. Въз основа на това, което можете, имате желание и можете напред. Така че много огромно благодаря за това и за прекрасните чувства. Сините си много съзидателни и хубави чувства с това, за което ви благодаря искрено. Благодаря ви и успех ви желая от тук нататък. Бъдете преди всичко щастливи, правете това, което искате и тогава ще делате цялото си сърце, цялото си обич, цялото си енергия да бъдете създателни и продуктивни. Благодаря ви. Ами, мили 12-класници, родители, учители, браво, избутахте го до тук. Това е отлично. Когато ми се обади Юлия за да ме покани да кажа някои думи, почувствах няколко неща. Първото беше ужас, ще се справили. Слава Богу, това чувство бързо отмина, но остана чувство на радост и благодарност, защото си дадох сметка, че съм част от Увекинд повече от половината ми живот. Преди Увекинд да е гимназия, преди да е дори училище, една малка, прекрасна детска градина на улица Гобол, 97 година, в която имаше надали повече от 10 деца, тогава дъщеря ми още имаше 4, беше част от тези 10 деца. От тогава започна нашето пътуване с Увекинд, нещо, което се превърна в кауза, защото Увекинд е кауза за нашето семейство, но затова ще кажа малко повече към края на думите ми. Това, с което искам да започна е една, за съжаление, лична история, с която се надявам да не ви досъдя, но историята е свързана с призванието и нещото, което човек трябва да направи, за да се опита да стигне до него. Моята история професионално започна на 19 годишна възраст, 91 година. Едни бурни, смутни години, изпълнени с надежда. Стария режим се беше срутил. Аз бях на 19 и нямах абсолютно никакво представа, какво искам да правя за живота си. Знаех само, че трябва да работя, родителите ми вече бяха. Не може да си позволя лукса просто да ходя в университет, трябваше да се работи. Смених фири на работи, докато в един момент тогавашната ми тъща, работеща в единственото държавно радио, програма Христо Ботев, ме помоли за помощ. Помощ трябваше, защото тя работеше в предавания за наука и екология. Голяма конференция имаше в София за опазване на околната среда, 1991 година, но работният език беше английски. Се оказа, че в цялата редакция се говореха какви ли на езици, но никой не говореше английски. След много дълго обещаване, след панически страх от моя страна, се озовах с един портативен кастофон. Тогава това означаваше 8 кг топуз, който едва сложих на рамото си в парк-хотел Москва, къде се провеждаше конференцията. Истински ужас изпитах от самото начало. Никой не ме беше научил какво трябва да се прави, как се вземе интервю. Някакси се озовах с един американец, лектор, на една маса, някак си избълвах някакви въпроси, които за мое смайване след това се загубиха в един репортаж, който се излъчи 4-5 минути.
изобщо не харесах това, което правих. Дори мога да кажа, че го мразя до дън душа, защото абсолютно не бях уверен в себе си. В следващите месеци продължих да правя подобни репортажи, чувствах се все по-зле и бях на крачка да зарежа работата и да почне нещо друго. Докато в един момент един от хората, с които работихме, Кирил Кале, каза, да чувал ли си, че в България ще има частно радио, аз с още трима души го правим, казва се FM Plus, искаш да станеш част от екипа. До такава степен не харесах това, като правих, че изобщо не се и замислих, веднага казах да и седмици по-късно се озовах в една сграда на края на света, да се завърши Геоплан проект Павлово. После разбрах, че има сгради, които са по-далече от това. Няма да. Но това на 12-ти етаж. В една очукана соц сграда, три малки стаи, една стая за предавател, една стая за срещи и една абсолютно миниатюрна стая, която беше студиото. И си спомням, че влизам в студиото и казвам, а, това ли? Имаш един малък очукан пулт, който в последствие разбрах, че е концертният пулт на Щурците. Тогава с нас работеха Петси Бюзелев, лекно му произведеше предаване, Гошо Минчев също, големият ми в музиката. Много набързо обучение, един ден, 15 октомври, раздаване на лицензии за частно радио и аз се озовавам на този пулт, абсолютно сам. В лявата ръка държа диск, с който ще пусна първото парче Радио Гага на Куин. С касети пускахме сигналите на радиото, а с едно вдигане на ръката, отваряш микрофон и почваш да говориш. И тогава нещо се пречупи и осъзнах, че пробях крайния свят. Аз съм край на света с едно движение, мога да говоря на, надявам се, хиляди души. Това продължи, впоследствие станах музикален редактор, програмен директор, почнах да сдобявам цялата музика на радиото, да казвам кой водещ, къде, какво, как ще бъде. А тогава бяхме една невероятна група хора. Бяхме заедно аз, Ива Дойчинова, Евелина Павлова, после Тони Георгиев, Куш Валиев. Имена, които вероятно е било радещите, които са водещи до ден днешни. Благодарение на радиото видях половината свят, обучение в Англия, Америка, Ирландия, къде ли не. Впоследствие това продължи същото нещо в Беги Радио, когато се създавахме през 2000-та година. Когато бяхме пак в трима души, пак в едно малко апартаментче в центъра на София. Само няколко месеца по-късно вече бяхме наели хората, които до днес са лицата на това радио. Симо, Богдана, Надето, Наско. Направихме сутрешния блок и осъзнах, че това е до такава степен призвание, че не мога да се отърва от радиото. А призвание означава вече до такава степен да не искаш да легнеш да спиш, защото искаш вече да е следващата сутрин. Искаш да е рано и да получиш нетърпение на работа. И това го прави до днес. Ставаш с идеята какво ново, различно, крейзи нещо ще направиш. Дали ще е новия слоган на старта в сутрешния блок. Парите свършват, допустите не. Дали ще е класация за песните най-велики песни на всички времена, с които да изпратим една година. Знам, че съм късметлия, защото намерих призването си на 20 години. На жена ми, например, трябваха още 10, за да намери нейното в телевизия, където продължава да ври екипи в последните 5 години, буквално с шеф Манчев, където е главен редактор. Кошмари в кухнята. Казвам всичко това, защото призванието според мен е нещо, което някой може да се намери. Ако някой от вас си е намерил призванието, ева ла, честито, само работете. Но подозирам, че повечето от вас също няма представа какво направи. Моят личен опит е, че призванието е нещо, което може да дойде, когато най-малко го очакваш. То е нещо деликатно, което се нарежда само в някакъв много специален момент и тогава трябва да направиш първо. Казвато уикенд още няколко думи. От първия миг, когато прекрачихме още тогава детската година с дъщеря ми, която между другото също си намери призванието и след 3 седмици завършва международно обучение в Швеция. Само да не ви казвам това е темата на дипломната работа. Етични измерения на използването на автономни въоръжени системи в регионални конфликти. Нещо, което безкрайно е вдъхновява. Отива на ала. Браво. Тогава разбрахме, че сме на правилното място, на ново, модерно, европейско място за обучение и образование. Защото това продължава да е едно от малкото места в България, изобщо, в които не се гледа на главите на учениците, като на едни празни кофи, в които трябва да се излее някакво количество. А като на място, което вдъхновява и дава възможност и изгражда едни модерни, съвременни хора, които са в състояние да вземат решение за собственото си бъдеще. Благодаря на Юрия Зарик. Аклиха и всички останали учители, че 20 години ги вдъхновявате и ни вдъхновявате. Пожелавам ви, когато и както си намерите призванието,
просто да го граднете и с малко късмет и много съмишленици да успеете. Да, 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 да